стигнат до парламента. Мисля, че имаме голям шанс да влезем, да постигнем тези 4%, което означава, че ще имаме минимум 10 депутата, много вероятно да имаме 12, 15 и така нататък. Много голям шанс също така имаме хората от тази листа, поне един човек да е депутат, и съм сигурен, че ще представляваме, всеки от нас може да представлява много добре целите и желанията на хората в Асеновград и на другите общини в района на Пловдив. Лично аз съм свързан с Асеновград, защото моите родители имат къща за гости в село Косово, Хаджийската къща. Иначе баща ми е от Ивайловград, майка ми е от Попово, аз съм роден в София. Общо повечето време съм по планините и се занимавам професионално с природозащита. Много се радвам, че ми дадоха възможност да бъда кандидат в Пловдив област и в Смолян област, на двете места. Така че имам така богат опит за това. Познавам проблемът на хората в планинските райони. Конкретно за себе си да кажа, занимавам се освен с природозащита и с селски туризъм, разбира се, и с производството на биодобър в червени калифорнийски черви на времето. И пак да повторя, много се радвам, че съм такава добра компания на Медал България и Зелените.